Здравейте всички от бокс, аз съм Експот и току-що един крипър гръмна до мен. Сигурно сте забелязали, че ако някой ми гледа клиповете или профила, ще е забелязал, че съм изтрил всички Майнкрафт клипове без 1-2. Това е защото мислям да спирам геймплея. Този клип ще е новата ми поредица, единствената. Всички клипове само е точно на Майнкрафт. Тая поредица ще се казва Minecraft One Dream. Ще гледам да е редовно този път. И ще видя, ако тази поредица почне да има гледания, ще видя там някоя игра, например на GTA Vice City или GTA 3, ще избера някоя, за да снимам на нея. И само чакам да свършим училище, да минат тъпите изпити. Ако не знаете, аз съм 7 клас. Сега на края на тази учебна година ще имам фъкани изпити. И само искам да помня, че този свят не съм го генерирал на 1.2.3, генерейтна го на 1.7, защото на 1.2.3 са някакви мизерни световете навсякъде едно и също. Само трева, селища и равини. Тук е много по-разнообразно. Просто реших да има малко разнообразие. Не всеки път да има да има села глупости, а да има и малко такива. Ето, обикновено на 1.2.3 да видя. Ако видиш такова пустинен байом, той целият е пустинен. Тук не е така. Всъщност имам едно вълна, трябва ми още две. Дано проклетия клип не лаги, че ще се гърмил съм. Няма ли овце тук, бе? И тук си да е някакъв такъв, че тук под дърветата се спамват скелети и глупости. Ето овце. Както виждате, смут лайтинг е на то от брайтнеса. Малко ще го намалим. Още една овца ми трябва. Ако и тая поредица няма гледания, направо се трея клиповете и спирам с геймплея. Добре, те хората ми гледат профила, но на мене не ми до гледанията на профила. Аз искам хората да ми гледат клиповете, да ги забавлявам. Както гледам, не става. Например, на поредицата е топ забавни коментари. За 3 дена има 200 гледания. Това е адски жалко. Ако един клип ми скочи над 1000 гледания, аз ще се отрежа вените. Или ще направя влог. Да, влог ще направя. И какво? Ето е мръсна котка и ще убия. Мръсна долна котка. Да, както виждате, тук има два байома, Snow байом и Default байом, или как да се израза. Извинете, но просто ми се спи, за това говоря така.
Да видя къде мога да си направя тъпата дупка. Ето както виждате, тук има пясък. Ето затова ме кефат старите версии. Байомите се смесват, а не. Ето тук ти е този обикновения байом е нататък 100 км пустиня само. Затова викам да е някакъв друг света. Да не... Сега докато се направя дупката ще съм написвал. Да видим на къде ще я направя. Ето както виждате. Има малки островчета. Но това е доста... Ето. Ето както виждате, всичко е много яко. М, 14 фрейма яко. Ако се чудите защо лаги играя просто на фар. И за това. Ще паузирам докато отида до там. Да, защото има много път. Сигурно ще се стъмни вече. Паузирам. Тук съм стигнал до мястото с Workbench. И смятаме тук да се изкопая дупката. Смотаната дупка. Вероятно така е или тъпата дупка. Ще се казва поредицата. Епизода ли? Извинете, малко съм хремав. Къде да се задълбая смотаната дупка? Забравяш, че сега в момента съм прецакан, защото снимам с 100 фрейма от фрапса. И вероятно да ни казвам как ще ми лаги. На колко части ще е разделен клипа. Тук ще поизчиста, имам идея. Тук отгоре да сложа прозорци.
един чест. Да, то вече ден стана, бас якото. Трябва ми едно дърво за едно легло. Еми, това е за този епизод. Ако този клип събере повече от 50 лайка, ще продължавам да снимам клипове. И може някакъв фейстайм, ако е над 100 лайка. Това от мен. Ще се видим в следващия епизод.